Малко след 8.30, в първия работен ден за тази седмица, продължаваме с вашите сигнали в рубриката Аз репортера. Доказателството, че трябва да ни ги изпращате, можем да променим средата, в която живеем и можем да спрем даден проблем, ако той все още е в зародиш. Една примамка за кучета, която наш зрител ни изпрати, те са били разпръснати в Софийският квартал Западен парк. Ще видите сега всъщност за какво иде реч. Човекът очевидно не обича кучета, но явно иска и да им навреди. Той е вложил сърце и душа в този проект, ни пише нашия зрител. Инвестирал е средства за нови самонарезни винтове и други метални детайли. Старателно ги е привързал с парче сланина и кости от пиле. Осигурил е здрав конец и 10 здрави възела. Сега остава някое куче да го изяде. Това пише нашият зрител и ни изпраща снимките, които виждате в този момент на вашите екрани. Емил Митев сега е на мястото. Надяваме се вече тези примамки да са премахнати. Емо, здравей! В добра компания си! Здравей, Злати! Добро утро на нашите зрители! Да, в компанията на Златна и на Мечо съм. Това са всъщност кученца, за които са намерили въпросните примамки. А това е станало ето там отзад, в храстите, които са в близост. Евгений Генов е при нас, собственик на двете кученца. Връщам му повода, разбира се, за те си все пак негова собственост. Там ли ги намерихте в храстите? Здравейте. Да, тук на ето тази поляна, разходка като всеки ден, най-обикновен ден. Просто беше тъмно, едно от кучетата намери нещо. Помислих си, че това са най-обикновени, нали, нечистоти, изхвърлени отпадъци от храна, които са ежедневие. И побързах да ги взема и тогава, когато го взех това нещо, установих, че всъщност е нещо много неприятно. Какво представляваше сглобката? Ми, не знам дали е хубаво да обяснявам подробности какво представляваше. Просто храна, различен вид отпадъци от храна, привързани с здрав конец, много възли и вътре имаше метални предмети. Колко такива примамки успяхте да съберете? Само една така видях. Всъщност, това се случи в време преди изгрев слънце и беше тъмно. Просто я снимах и побързах да я унищожа доколкото можах, като изхвърлих в кофта за боклук, но мога да кажа, че почти не успях да откъсна повечето неща от нея. Случва ли се друг път да намирате подобни неща тук? Виждал съм много пъти в групите подобни постове. Много хора намират най-различни такива машини за убиване на животни, но аз за пръв път намирам. Имате ли подозрение кой би могъл да го направи това нещо? Нямам. Виждал ли сте някой тук? Нямам никакви. Виждал съм всякакви хора, подозрителни не толкова, но това може да е всеки. Може да е от възрастен човек до дете. За щастие, вашите кучета не са го пробвали това нещо? Да, за мое щастие не са. Може ли да не е куча, да е дете, например? Не дай си Боже. Съмнявам се, че дете може да... Но да, малко дете, всичко може да се очаква, да. Те, което не разбирам. Не знам, просто хората, които не... за които не е достатъчно живота на животните, просто нека да помислят такъв човек какво би могъл да причиня човешко същество. Подавахте ли сигнал в полиция някъде другаде? Не, не съм подал сигнал, просто при предишни по-различни случаи съм подавал, но не се е стигал до никъде, тъй като няма свидетели. Добре. Мартин Янчев също е при нас, природозащитник. При вас също пристигат най-малко сигнали. Имате ли за София други подобни? Да, всеки ден получаваме сигнали за храна с подобни предмети поставени вътре. Това си абсолютно умишлено действие. Абсолютно, това е умишлено действие, което цели да предизвика смърт по особено жесток начин, което смятам, че би трябва да се накаже по член 325б, имайки предвид, че това си е опит за промишлено убийство. Дори да няма да припомним, че ако причини смърт на куче, животно, това е наказуемо. Абсолютно, до 3 години затвор предвижда, но това са изключително жестоки деяния. Не знам просто какъв човек би могъл да извърши подобно нещо. Много хора се обръщат и към вас, но не и към полицията. Защо според вас? Обръщат се към нас с молба ние да подаваме сигнали към полицията, към прокуратурата. Често се случва да го правим.
много често и получаваме съдействие. Въпросът е, че закона не е достатъчно ефективен. Добре. Илия Танасов също е при нас от Трето РПО. Здравейте, добро утро. Какъв е механизма? Какво трябва да направи един човек, ако не дай си Боже види такъв друг да разпръсква подобни отрови или пък да кажем примамки? Ами на първо място да се сезира на определените места, да поде сигнал на телефона 112, Столична община, инспектората към общината. От началото на тази година да ми е известно да имаме постъпили сигнали в тази връзка. Граждани си намирали храна с съмнителен произход, която би могла да нарани животните. Важно ли да се подават тези сигнали? Много хора казват, бе, това е безмислено, те няма свършат работа. Важно ли обаче да се фиксират тези деяния? Важно е, защото по някакъв начин може да се стигне до нещо и да се намалят тези, така да се изкажа, тези случки, от които животните биха пострадали. Има ли механизъм? Първо трябва да се обавим на 112, друго може ли да направим? Към общината, инспекторията към общината, но Фейсбук не е точната институция за тези сигнали. Нали, няма лошо да се споделя в групите, повече хора да става известно на повече хора тези факти, но на първо място институциите, които казах, не Фейсбук. Добре, благодаря много за тази информация. Както разбрахте, трябва да се подават сигнали на 112. Аз отново ще завърша с Евгений. Може би този човек сега ни гледа. Вие искате ли да му кажете нещо? Ами, искам да му кажа, че най-вероятно в тъмното, когато го е направил, няма да има нито една институция, нали, полиция, няма да има диетолози най-вероятно, но да погледне към небето, защото някой ден със сигурност ще разбере, че не е прав. Добре, благодаря много. И аз отново да се обърна и с въпроси към полицията. Сега този човек евентуално има ли начин да бъде издиран? Или всякаква информация, която би могла да е полезна, може да стигне до вас или трябва ли да сигнализират хората и да дават сведения за това? При постъпване на даден сигнал ще започне извършването на проверка по случая и каквото е необходимо ще се направи, за да може да се издири този човек. Да разбираме, че всякаква информация ви е полезна, свързана с тези неща. Да бъде полезна, да. Добре. Благодаря ви много за тази информация. Както разбрахте, задължително трябва да се обадите на 112, ако забележите нещо подозрително. Всякаква информация ще бъде полезна на полицията. Те, разбира се, проверят всеки един такъв случай. Ема, благодаря ти. Нека първо да призовем хората да вярват в институциите, да минават по каналния ред. Ако случайно ударят на камък, да ни потърсят и нас. Знаете, платформите ни са отворени. Приложението Аз Репортера, качвайте и там сигнали. Ако